всъщност е идеята на Мустафа Кемал Ататурк. Това за мен беше едно предизвикателство. За мен това беше първата книга, която изгледах. И в основата личността на Ататурк. От тук в тази книга ценното е личността на писателя, който написал тази книга. Трябва да нещо, което, за да което съм съжалявал да се задавам на книга, и в случая това е една космополитна личност, каквато е изгледана дали Съкържан, като изобретател, като човек, като учител. И затова реших, че съм съжалявал да се задавам тази книга. Благодаря ти и пожелавам успех на книгата и срещите, които ти ще имаш, разбира се, заедно с автора, не с почитателите на книгата. Предполагам, че много хора, които лично познават.